Clickbait! Clickbait! Итак, как вас знакомо, аз съм Рос и днес... Вие сте на Даскал. Съжалявам. Днес съм много щастлив, защото трябва да представя моят нов съквартирант. Та това е моят нов съквартирант, нещо живо в моята стая, освен мен, страхотно. Е, не, в смисъл той е вторият, е там още един, ето вижте го, колко ми е сладък. Аз знам, аз в смисъл много обичам такива, аз съм ви разправил в игрите, зелена, пръстоти, само трябва някаква така лампичка яка така да свети някъде, предполагам. Как е, гадно ли ви е? Сигурно е адски гадно човек с това гадно Даскал, но какво се прави, трябва да се ходи на Даскал, защото... Реално няма истинска причина. Та нещо, което ще бъде в духа на това е... Това, което получих от Спири. Така, знаете единствените хора, които знаят адреса ми по Спири. Това са Sunday Habit, което означава, че са ми пратили нещо, което е тематично с първия учебен ден. Да, става дума за новия дизайн... За новия дизайн на раниците и ми е много, много интересно. Аз всъщност миналата раница, която беше на Рос, я подарих на Павката на стрима в петък, така че... Общо взето да! Окей, добре. Ууу, тази раница обаче май повече ми харесва. Така, хе-хе-хе. Дадох на Павката по-лошата. Не, ще гувам се глупости, двете са много яки. Обаче, това е много кефи. Кво е това? Back base. Чудесно. Ето я новата раница. Вау, е бас, якото малко прича на яйце в момента. Да, много странно прича така, но естествено трябва да се оправи. Оле, някой ми е отварял раницата. Така, unboxing the раница Edition 2. Това, което е различно от другото е, че един вид тук има и този джоб, което е готино, като се замислите. На миналата раница не мога да сетя точно, пак имаше сякаш джоб, но тук е просто направено малко така по-фенси, по-готино да изглежда. В този джоб има... 800 лева, майко! Благодарим ви за поръчката, мерси. Мерси. Тук е с много якото лого, човек. Аз между другото не съм много харесвам това лого. Нищо, че не съм в момента с тази тениска. И както виждате, ето тук ви е основния джоб. Като... Какво може да се прави тука? За разлика от другата, тук отстрани няма такова за водичка, ако искате. Но като цяло наистина ми хареса. Самата материя е малко по-различна, то... Мисля, че и цвета, в крайна сметка, е много готин смисъл. Това много ми прилича, момент само. Много ми прилича на тази тениска. Имам предвид за разлика от другата раница. Естествено, доста по-светло смисъл, това е сивичко. Но, чакай, аз тениската ли ще показвам, но определено смятам, че тази раница е много хубава и даже ще си я задържа, освен ако Павката не му открадна другата. Та долу в описанието може да намерите новата раница, като надявам се само да не е лимитирана, защото изглежда доста добре. Се харесва ми, определено ми харесва човек. Така че да, хора, нова раница, за тези, които искат естествено, нов съквартирант, вече имам двама. Ето вече се разпъвам, супер якото и много се радвам между другото, това ще е страхотен декор. Цял според мен трябва да има зеленина, брат, защото все пак живеем на земята, не на луната. Така че да, хора, днес очаквайте FIFA, завършваме първия полусезон, между другото изключително интересен епизод ви чака. Просто адски много неща се случват, изключителна емоция. Гледайте. И общо взето това е да, хора, надявам се да ви хареса този клип. Ще се видим на следващия и бъдете здрави!